Чуваме се ми микрофона. Добре, супер. Нещо да попитате преди да почнем? Не, това не съм го променил. Така. Добре. Щом няма, ако възникне нещо, прекъсвайте ме, няма някакъв проблем. Добре, първо нещо, което бях казал, че ще покажа за хората, дето не са си клонирали моето репо, ще покажа как стават тези неща. Първа стъпка, трябва си инсталирате Git Bash. Нали, това е едната опция. Нали, цъкате тук, дърпате каквато битова система е вашето, най-вероятно 64 битова. Така. И после си го отваряте това нещо. Принципно ще ви се покаже като цъкнете дясно копче. Всъщност Shift и дясно копче. Не, добре. Като цъкнете дясно копче в някоя папка, или айде ще го направя в някаква папка, за да го демонстрирам по-добре. Projects, New Folder, Cloned Repo. Така. Добре. Цъкате Shift и дясно копче, цъкате Git Bash Here. Да го покажа. Има нещо, което се казва Git Bash Here. Е това нещо. Това ви казва просто с този локален адрес, тук да се викне вашия Git Bash. И пишете Git clone. Отивате при линка, който е на моето репо. Е това. Пейсвате го с Shift става пейса в Bash. Е това е. Цъкате Enter. То си ги разопакова нещата. Принципно е по-бързо, просто аз явно съм качил някакви ненужни неща. Сори за което. Може да ги махна в последствие. И това е. В смисъл пише, че е готово. Виждате папката World of Kittens и това е. Да, аз съм ви качил целият проект, което нямаше нужда да го правя. Но както и да е, смисъл това е. Сега ще го повторя. Теглите Git Bash. Пишете тук Git clone в някоя ваша папка. Пейсвате линка и това е. That's it. Другия вариант, тук има просто download code. Мисля, ако не ви се занимава с GitHub, макар че е хубаво да се научите да се занимавате с GitHub, просто има download zip. That's it. За OP курса не знам дали ще ви караме да си добавяте нещата в GitHub. Принципно, последните 2 години, нали, миналата година Волан беше Трифон, по-миналата беше Нора. Нора ви е вашия наставник, ако не се лъжа. Миналите 2 години се ползваше GitHub, просто да си качите проекта. И това е смисъл. That's it. Просто е. Добре, това е по този въпрос. Така, сега какво правихме миналия път? Показахме как се вдига клас. Казахме каква е разликата между public и private. Казахме какво е getter и какво е setter. Казахме как се наследява някакъв клас и какво става като се наследи един клас. И съответно какви типове конструктори може да има някакъв клас. Така, и сега вас да ви питам. Какво е setter, какво е getter и що трябва да ги ползвам?
По принцип давам на крадиката присъствено от вида на някакво пиене или храна. Сега не мога да ви ги пращам по почта, така че просто можете да се включвате, да предположите какво е, ако не сте сигурни и така. Ами И да, ще май измисля някакъв бонус. Да, слушам. се трябва функция, нали, функция в самата структура или клас, с която да променяш стоеността Точно така. на А дадения това е параметър. сетър или гетър, каза, че не тече правилно. Сетър. Точно така, да. Гетъра е, която ти връща стоеността. Да. Която е. Добре, супер. Нищо не мога да ти дам към момента, защото не си при мене, но как да. Втори въпрос, каква е разликата между public и private и съответно, що трябва да ги ползвам? Ти на предишто не каза, що трябва да ги ползваш, но айде аз това го заправих да питам. Там. То вие стримате, че може другия човек просто да се включи, другите двама. Ако всъщност можете да говорите, ако не можете, можете да пишете. Или пак Яни да он говори. Something? Ей, да кажем, аз пак ще отговоря. Давай. Ами, публичния, private, принцип, не можеш да ги достъпваш от извън класа. Да, Извън, съответно не можеш. публика може да. А публик можеш да си ги достъпваш. И за какво ги ползваме? Защото някакси да контролираме данните, които са записати. Да, за да може някои неща да не даваме позволение на потребителя, който ни ползва нашия клас, да застъпва някаква информация, която може би е важна за нас. Примерно, като имате някакъв пасворд в Facebook, това би било яко да не го застъпва някой чуж човек. Е така. Добре. И последно нещо. What type of, какви видове конструктори в миналия път бяхме споменавали и всеки за какво се ползва. Ние бяхме споменавали 3, Joker, нали? Да, 3. Можете и да пишете, ако не можете да го говорите. Добре, това е по-уирд така да питам, защото принципно поне мога да ви видя погледите. Добре, който иска може да се включва. Да не стоя просто така. Окей. Ами, като типове конструктора, ако имаш предпочитано деструктора, тип конструктори се води или... Ами не се води, но пак хубаво, че го спомена. За какво го ползваме? Деструктора? Защото го спомена, нали? Ами, често казвам, не съм много сериозно, предполагам нещо като да освободим някаква памет или нещо такова, Ами, да унищожим после. точно така, да. Деструктора е противоположно нещо на конструктора. Като унищожаваме нашия обект Китън, се вика точно този деструктор. И ако искаме нещо специфично да се случи, казваме, че трябва да се случи точно в този момент. Примерно, ние сме казали, че като се унищожава нашия Китън, искаме да изпринти на конзолата Китън с деструктор. Да, там, други видове конструктори. Може би не се сещам точно за какво говорихме, примерно дефолтен конструктор, по Точно така, имаше. да. Дефолтният конструктор кога се вика? Ами, той е конструктор, който конзолата вика, нали, когато сме последния конструктор. Точно така, да. Ако не сме подали аргументи,
той се вика и, съответно, ако примерно тези неща ги нямаше, т.е. ако не сме писали някакви конструктори, просто се вика default конструктор, който компилатора сам си го прави. Добре, и други два типа. Да, други два типа, ако се сещаш. Ако не се сещаш, it's okay. Аз ще кажа. Сякаш, да знам, традиция пише, не знам, по-скоро не се сещам. Добре. Другото, което ви бях споменал, че можете да имате конструктор с някакви аргументи. И съответно на базата на тези аргументи нещо да се случва. Ние бяхме направили два такива, Kitten, който приемаше само име и ти казваше, че нашето име е точно това име, което сме го дали като аргумент. И другия конструктор, който бяхме направили, е, че викаме някакво име, викаме някакви години, някакъв тип на котката, някакъв цвят на котката и просто сетвахме нашите member типове, защото това не бяха нашите member типове, просто ги сетвахме с данните, които са ни подадени като аргумент. Та, това е единият тип конструктор, който е с някакви аргументи и другия, който ти не се сети, но и аз миналия път не бях говорил много за него, само го споменах, е копи конструктора. Той приема като аргумент само. Клас, който е от същия тип. И дефинираш начина по който, ако имаш китана. Май тук имам нещо такова. Добре, дай ще го напиша на бързо. Ако имам примерно. Няма да го виждате и вие. Ако имам китана равно на Гошо. Нали, като викна този конструктор, всъщност това мога да го декоментирам. На направо се види. Имам kitten b и кажа на kitten b да е равно на a. Тогава това, което ще се случи, е, че ще викне нашия copy конструктор. И бам, вика kitten, на който се казва Гошо. Казвам му, че той вече се казва Гошо. То вече се казва Гошо. И създава нов китън, който е променливата B. И му казва, че ще го създава по подобие на китъна. Тоест на Гошо. И това е. А ако това принципно го нямаше, то вие това на лекция ще го обсъдите по-детайлно, аз само го споменавам сега. После ще се върнем на него, като ни трябва. Да, ако това нещо не го бяхме написали, отново, както при дефолтния конструктор, щеше да се създаде нов. Компилатор щеше да се направи собствен копи конструктор. Да, цето. Същото нещо и за деструктора. Също нещо и за още едно свойство на класовете, което сега няма да го споменам, защото не ни трябва. Така. That's it. Добре. Някакви въпроси? Добре. Така, това ще правим днеска. Ще довършим нещата от миналия път. Ще кажа какво е const на функции. И вие ще порешавате малко. За което аз мислех да го правя с TeamViewer. Има два варианта, по които вие да решавате нещо и аз да гледам. Първия е вие да си пишете сами и аз просто да чакам вие да ме питате нещо. А втория е да си изтеглите TeamViewer и да се свържете през моя компютър и просто да пишете на
на моето Visual Studio, като кода, който го пишете, аз ще го кача в GitHub. И така, аз мисля, че втората по-добре, защото така мога да ви гледам. И така може да е няма да е толкова самостоятелно цялото нещо и може някои души да се включват и да казват или да пишат какво трябва да се направи. Просто някой ще го прави това. То може, предполагаме, може някой, който пише кода вместо SteamViewer, просто да се сподели екран, да, където да, пише. Това е другата опция. Така че имаме три опции. Аз си мисля да направя едно упражнение, което да ви разделя на хора и да решавате някакви за тачи, но ако сте само трима, няма да има много смисъл, защото се губи цялата идея на работа в екип. Но както и да е, да. До третия час имате време да решите кое предпочитате и ако решите TeamViewer, просто си го исте и гледате в момента. То се тегли бързо, то е по-малко от 50 мегабайта, предполагам. Така. Та, добре, сам. Тя да видим какво трябва да правим. GitHub, World of Kittens. Така. Създайте две котки, които са с някакъв произволен цвят. Това ще го направим после. Make colony. Ето това ще направим сега. Ще направим някакво колония от котки. Така. Как се случва с цялото нещо? Както ви бях казал, създавате си някакъв клас, който не го пишете клас. Пишете го, примерно колони. Така. Какво ми пише? Добре. Така. Нали се вижда Visual Studio-то ми? Вижда се, да. Добре, супер. Така. Какво ще искаме в нашите колони от котки да имаме? Ами ще искаме да имаме някакъв масив от котки. Така че, дайте си направим нещо, което да е публик към момента. Което да е stdvector от kittens и ще бъде pointer. Ще бъде kittens, примерно ще го кръстим. Така, какво ми се кара? Това нещо аз не знам откъде да го застъпа. Бам. И тук е абсолютно също нещо. А той вектор е реално, какво представлява тук, че ние май не сме... Векторът е динамичен масив. Това, което вие по УП най-вероятно някой от асистентите или Армянов ви е казвал да правите, примерно имате int pointer равно на new int от 5 и казвате int i равно 0 и по-малко 5 плюс плюс и казвате на alt i ара, това ще ара да е равно на ито. Ако искате примерно сега да сложите нещо на 6-та, на 5-та позиция, защото нали, във вашия случай просто имате 5 елемента, които сте им дали някаква стойност. Вие няма да имате някаква опция да добавите нов елемент. И съответно това, което трябва да направите, е, нали, да създадете нов масив с памет, примерно двойна, да копирате първо данните от стария, т.е. на RRL 2, от и да кажете, че ще бъде RRL от и. И после, ако искаш нещо да правиш на 6, на 5-та позиция, вече можеш да го правиш. Вектора просто сам се грижи, ако... Нали, вектора в началото му се заделя някаква памет, примерно тази.
И ти примерно пишеш тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И нали, вече пространството от елементи е пълно. И това, което прави вектора, е, че просто сам се грижи да увеличи размера на тази памет и ето тези елементи тук да ги сложи в новото място, където паметта е по-голяма. И съответно така можете да добавяте елементи, да махате, да взимате елемент на някоя позиция, да взимате елемент на някоя позиция и това е. В смисъл, всичко, което го имате като функционал с динамичния масив, което вие сте правили по UP, май, можете да кажете дали сте го правили, можете да го правите с вектор. Правихме го, да. Нали, правихме. Добре, добре. Аз, понеже сега ще ползвам някои функции, аз ще ви покажа това, което ще ползваме. Просто като дойде самото време. Идеята на вектор и стринга, защото нали, ползваме и std string тук. Std string се опитва да замести char pointer. И std вектор от нещо. Something. В нашия случай просто е pointer към кита. Се опитва да замести int pointer. И това е. That's it. Съответно, като разберете дали на контролни можете да ползвате вектор или string, ще ги, нали, ако е да, ще ги спокойно можете да си ги ползвате, а ако не, следващия път или по-следващия ще ви говоря за как се прати с някаква динамична памет, която си създавате във вашия клас. И съответно по този начин ще работите с вектор и string. Просто няма да е това, което си плюс ви е дал на готово. Така. Дай това ще го сложим правилата. Окей? Okay. Его. Добре. Така, какво ще искаме да има в една колона? Една колония. Nice. Ще искаме да имаме функция, която да която всичките поколения в нея да стават по-стари. Примерно grow population. Така. Така. И друго, което бихме искали да има, примерно да добавим някакъв елемент към нея. Ние ще добавяме kitten pointer. Така. New kitten, примерно. Или kitten просто. Така. И това е. Аз друго не се сещам. Ако някой има някакви предложения, може да казва. Впрочем, ако ви кефи проекта, нали, можеш да кажете дали ви кефи или е скучен. И ако имате някакви предложения да се включи към него, спокойно можете да ги предлагате, можете да ги пишете и да ми пращате като решение какво сте направили. И така. В смисъл, не е идеята само аз да го пиша. Така, какво бяхме казали миналия път, е че това, което бяхме казали, че като си напиша header функциите в моя клас, трябва да ги дефинирам в CPP частта. И си отварям CPP частта. Така, не CyberKitten. Да. Опа, е това. Така, и сега какво ще става в grow population на колонито? Ще минаваме през всички елементи в нашата колония. И по-малко от какво ни беше това? Колонито беше kittens. Добре. This.kittens и тук вижте готиното нещо, че тук има size. Нали, няма нужда това, което да правите, което принципно правите като имате някакъв динамичен масив. Почвате от първия елемент, броите до size array примерно.
A++, док. А, не, всъщност имате CSR, да. Добре, аз това, добре, това беше лош пример. Как ти да е, това ви спестява да си броите паметта на всеки път. Така. И сега това, което аз искам да направя, искам да мина през всеки един от тези елементи. И това, което ще искам да се направя, че просто да викна в функцията growOver. Окей? Okay? Да. Взимам си новата котка. Взимам си текущата котка, която ще ми бъде Current Kitten, примерно ще е кръста. И как ще я взема? По същия начин, както я взема в обикновен масив. С Kittens от T. И първо това, което ще е хубаво да направя, да проверя дали не е null pointer. Ако current kitten е равно на null pointer и искам да викнеш, че тук, че тук има нещо лошо, първо ще го принтам на нашата конзола. Няма нужда нещо повече да правим. Така, какво викаме, че в тая функция, ето това нещо е равно на null pointer. Така, и ще върнем return. Return по OP са ви го казали, нали? То се казваше това. Би трябвало. Няма, да, трябва да. Така, и това, което после искаме да направим, е да викнем growOver. Това не знам колко се вижда, мога да... Това ако го замъши... Не, няма, окей. Добре. И ще викна growOver. Ето го. Така. growOver. Бам, това е. Добре, това, което бихме искали примерно също да се случва, освен да стават по възрастни, бихме искали примерно примерно ако са много стари, да махаме тези котки, които са много стари. Това, което аз бях тук предложил като идея, беше ако котката стане по-възрастна, 15 години и умира, ако е Cyber Kitten, ще живее до 30. Така. Тоест това, което можем сега да направим, е да хванем на нашата котка, да и видим какъв е тайпа, защото в тайпа виждахме какъв, дали е експлодираща котка, дали е Cyber Kitten или просто нещо, което не е само писал какво е. Та така, ние тук ще кажем getType и ще кажем, че ако той е равен на... всъщност, понеже съм го написал, искам някакво поведение за Cyber Kitten и просто всичко останало да е за 15. Просто ще кажа, ако е различно от Kitten type Cyber Kitten. И съответно current kitten.getAge да е равно на 15. Или да е поне 15. Искам тая котка да умре. Current kitten dice. Така, и сега това, което ще се случи, е, че трябва тая котка да я махнем от нашия масив. Сега това нещо как става в вектора, ами има една функция, която на вектора се казва erase и просто казваме от коя позиция до коя позиция ти искаме да махнем. Как се казва коя позиция? Пишете kittens.begin. Това ви казва, че почваш от самото начало.
И пишеш плюс, и пишеш от коя позиция ти искаш да махнеш. В нашия случай искаме да махнем от ИТ-та позиция. А принципно можете да кажете до коя позиция ти искате да се махне. Примерно, ако искате да махнете две неща от текущата позиция, просто можете така да го напишете. В нашия случай искаме да махнем само един елемент, тъй че можем само така да си го оставим цялото нещо. Окей? Сега това се маха, но понеже се маха тук нашето и се увеличава, ще е хубаво това да го намалим. А това е някаква функция от векторите? Да. Yes. Това нещо е само за вектор, колоца. Така и тук просто искаме да намалим ито. Това, което бях направил, ако някой беше забелязан, това го бях писал, че size stay. Промени го на инч, защото ако си на нулева позиция и тръгнеш да я махаш тая котка, и това го понижиш от нулевата, няма да стане минус едно, защото size test се държи като unsigned и ще стане максималната стойност на инта, което нямаше да е много яко. Затова това го промених на инта, ако някой се чуди. Пак казвам, коза ще ви го качам в GitHub, тъй че ако някой се чувства длъжен в момента да пише, защото няма да го намери някъде кода, споко, ще го има кода. Аз като гледам 4-4, тъй че понеже това го направих, ако искате, дайте на направим почивка. До и 15, окей? Добре. Добре. Спирам запис аз.